Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където продължаваме да играем Minecraft. Това се пада епизод 4 и ако трябва да бъда честен, нямам идея какво ще правим в него. Може да отидем още малко да покопаме, въпреки че това го направих в епизод 2. Или пък може да видим какво има натам. Някаква савана виждам. Но добре. Айде може да покопаме, да. Спомням си, че имам такова. Нямах ли броня някаква минимална поне? Защото си мисля, че имах някаква броня. Освен ако не съм я прехвърлил в някои от честовете в нашата нова къща, която направихме в миналия епизод. Но не. Добре. Тогава ще използваме само щита. Така. Не е много добра идея да копам право надолу, затова няма. Добре, копането може да бъде доста скучно, затова ще си го скипна. Добре. Явно намерихме нещо. Доста интересно. Някаква пещера. Но не виждам нищо. Искам да видя дали не игра на... Не, нормално си игра, окей. Защото няма много и някога такова случва. Между другото, тук имам Start Recording и Resume Recording. Това са заради един мод, който използвам за снимане, който го използвах, когато правих къщата, покрива в миналия епизод. Когато го правях, го използвах този мод. И за него ти трябва фабрик. А с фабрика можеш да изтеглиш и други модове, като този за Zoomify, защото не ползвам Optifine. И още един мод, доста готин, е този, с който можеш да си го правиш тъмно и светло, както искаш. Нямам Night Vision или нещо такова. Но да, този мод е доста хубав. И ако искате, може да сложа и линк в описанието за него. Или за всички модове, които искате. То не са много, те са... колко изброих? 3? Не, всъщност 4 са. Защото имам и Sodium, който да ми вдига FPS, просто аз съм го ограничил. И това не го вдига толкова много. Но да. Както казах, копането може да бъде доста скучно, затова просто ще спра. Тоест ще го скипна. Няма да го забързам, директно ще го отрежа. Добре. Зомби. Две. Колко е трудно да ги победа. Как ще мога да наживя, брат? Не, няма мога да ръжба. Ще си хапна малко ябълки, за да мога да се регенерирам. Добре. Там има лапис, но няма да го взимам. Накъде да продължим? Тук има ли нещо? Нищо. В това ми е трета кирка вече. Не знам защо не си правя айрон кирка. Нямам идея. Обаче... Добре, този звук. Тези звуци вече съм свикнал и им обръщам толкова внимание. Колко ще се мъча аз с тия каменни кирки? Дай да взема да си направя една айрон кирка. Чиста работа. Не може всичко да ми е айрон, само кирката да ми е каменно. Колко дърбилите още има? 2. Добре, ще ми стигне за 2 блока. И без това вече на Deep Slate и отнема много повече време да чупи блоковете, тъй като е по-благ. Какво е това?
Advancement, Trials Edition. Я чакай малко. Омага. Добре, изключих мода за гамата там. Това са от тия новите. Trial Chamber, или там как се наричаха. Tricky Trials, или нещо такова. Чест. Ох, леле. Добре. Малко ме е страх, защото тук може да има всичко. И то са ненужни работи. Там от тия спаунери, които като убием всички мобове в спаунера, ще ми даде нещо, но аз съм буквално без брони, само с един щит, голка пушка и предпочитам да не го правя. Затова само ще запазя координатите. Един скриншот ще си направя. Готово. Я чакам. Добре, този път го направих. И ще се връщам нагоре, защото... добре. Леле, моля. Изкараме къла това. Аз си мислех, че Ancient City-то е плашещо. Това мен ме плаши, защото съм, както казах, голка пушка. И съм доста уязвим в момента и мога да умра доста лесно. Но да, доста е готино. От тук може да вземем някакви яки блокове като тия. Добре. Какво ако мина просто под него? Няма да се активира, нали? Тук ще притискам набързо. О, емералди. Как и тук може да има някакви яки работи. Да, докато не отида до тях няма да се активират. О, ключ! Подумах, ти не ми трябваше. Ключ. Трябва да намеря такъв сейф или там както се види. Айде, замина. Беги! Добре, това беше напрягащо. Трябва да намеря такъв сейф. Ето тук. Бах, всеки звук ма стряска. Това не е нормално. Уоу! Вау, това е доста яко. Вау. Добре. Но не бих искал да се връщам там при онзи спаунер. А вместо това ще търся изход аз тук, да. Имам координатите, имам всичко, така че да, всичко е наред. Продължаваме с копането. Добре, изкушавам се това го шупа. Само за видя какво има долу. Нищо специално. Добре, продължаваме с копането и отново... Добре, явно няма да успея да изляза на скоро време. Това. Помислих си, че от новия моб. Ай. Не мерси. Къде? Но тук продължавам това. Няма ли измъкване от това чудове да го е? Аз съм family friendly канал, не псувам. Не. Абе, няма ли изход от това?
мамка му. Трябва да излеза някакси от тук. Трябва да излеза някакси много бързо. Когато спра да виждам такива тухли, мисля, че означава свобода. Trail Spawner Crackles. Добре. Мисля, че съм над Trail Spawner. Или в близост до мен има Trail Spawner. Всъщност... ето тук май вече е безопасно. Добре, ще се изкачвам на повърхността. Защото май... Освен ако не намеря някаква пещера. Ако не намеря пещера, просто ще се изкачвам на повърхността. На земята. Давно не съм се отдалечил много от къщата ми. Защото после нямам идея как ще я търся. Леле, мале! За малко да умра. Я вечер. Мислих си, че съм там. Но не съм. Добре. Изключих Brightness мода. Защото аз го виждам така, но всъщност е така. Леле. Не. Няма да ме оцелиш, на. Добре. Не ме оцели. Бързо лягам да спя. Monsters? Къде бе? Няма ги. Не е вярно. Армадило. Ти базикаш ли с мен? Добре. Има чудовище? Сега ще виж, че чудовище. Явно и тук има чудовище. Тук няма чудовище. Добре. Трябваше това да го направя с памета. Няма нищо. Добре, намерихме Trial Chamber, за който аз не съм готов все още. Както се вижда, нали? Добре, този чест ще бъде чест просто е така за бакуци, които съм намерил някъде. Да, това не е много голям бакук, но все пак ще го оставя. Това също. Така. Добре, какво може да правим в момента? Ще започна с някакви фермички. Да, фермички ще бъде добре. Тук тече вода. Не искам да е така. Затова просто ще направим ето така. И готово, вече не тече вода. Супер, имаме първата си фермичка. Така, ще си направя една мотика. И листо. Добре. Семена имам ли някакви? Имам, да. Добре. Тази ферма ще бъде само за пшеница. Затова ще махнем всичко, което не е пшеница. А то е повече работи. И ще засеем пшеница. Защото пшеницата е хляб. Хлябът е хубав. И затова пшеницата е важна. Защото с пшеницата правя хляба. Хляба е хубав. Супер! Да, фермата си беше готова. Добре, тук да, тази ще се остава така, защото ми харесва много. Само ще я обера. Защото вече е доста пълна. Ето така. Малко мъкваща. И може да направим една импровизирана така набързо ферма за животни. Само да видя как се правят фенс гейтове.
получаваш 3. Аз колко мога да направя? А да, само едно. Добре. Тогава ще направим още дърво. Колко са това? 3. Добре, 9. Само 9? О. То ще ми трябва... аз нямам пръчки и този това. Това магаре ме бута. Което май не е много хубаво. Искам морков! Той е само бут. Не. Просто е така открив. Добре, знаеш какво? Вместо да ме буташ и да си безполезен, аз пък мисля да те опитам. Ей, натливо магаре, бе, значи. Добре, имаме фенсове. Сега някъде около къщата ще си направим една малка фермичка. За животни. Но какви и аз още не съм решил. Ето така набързо. Да, няма да стигнат най-фенс гейтовете. Да, няма да стигнат. Добре. Да, това е Майнкрафт физиката. Много добре. Нали? Не може да се излезне. Чакай, аз нямам врата. Да, сгъвай се там на... Каквото искаш, на топка или на какво ще бъде. Той няма и овце в близо. Добре, няма да се занимавам да търся овце за килими. Вместо това просто ще си сложа едно блокче. Ето така. Добре. Тук не би трябвало да мога да изляза. Каквото и да е. Аз мисля да сложа кокошки. Да, кокошки. Ще бъдат кокошки. Трябват ми поне 2 кокошки. И сега тук няма кокошки. Супер! Точно когато ми трябва кокошка. Ела. Ти ще бъдеш мина. Хапни, обичай ме, точно така, следвай ме. Точно така. 2 кокошки, супер, чудесно, тъпно. Ще ви размножим. Ето бе, следвайте ме. Точно така, следвайте ме, тук вътре влезте. Влез тук вътре, бе! Супер. Аз нямам как да излизам, бе. Добре. Аз ще си намеря начин за излизане. Супер, имате си дете. Браво, честито. Да ви е живо и здраво. Ще влезеш. Ще влезеш. Така, я ще това. Не следвайте мен. Така, на вас не ви трябва свобода. На вас ви трябва да седите вътре. Стойте вътре. Още една кокошка. Супер, ти не искаш да се... Ти си ми по-важно. Добре. Ето така. Супер! Ще сложим в два ъгъла. И тук е един. Прекрасно. Още една кокошка. Леле, това е супер! Ела?
Ела. Ела. А вие къде излезнахте, значи? А вие му следвате. Ясно. Ти няма да бягаш. Никой няма да се отклонява от групата. Не бе! Абе, къде отивате, бе? Не ме ли виждате? Сляпи кокошки сте вие, бе. Сляпи. Всички кокошки станаха сляпи в днешно време, бе. Значи. Ужас. Отиваме да спим сега набързо. Ето така. Ще излезна. И до тук ще бъде този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да харесате клипа и да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известие когато кача нов клип, което не е много често, но е достатъчно често. Но да, ще се видим следващия път. Чао, чао!